А великата богиня майка Бендида яви се в ясна лунна нощ, въседнала Сур Елен шестокрилец и направи знак с клонката в ръката си. Описа тя кръг около себе си и нарисува царството на дивите и точка очерта в центъра му и позна Ормай своя образ. А сетне прободе точката със стрела, що идеше извън кръга от чужди места и царства и времена. Та досете се Ормай за чуждите народи заобиколили нейните земи. И като погледна в очите, великата богиня стегна зенгиите, зелени гущери и поводи люти пепелянки, размаха бича си смок стреловити. Та Сури Елен тръпно скочи сред начертания кръг, удари с крак и литна в небесата. И се ройнаха магически слова над тръпната дива. Излез навън сред дъхави дъбрави, послушай шепота на малките треви. И той не ще те нивга изостави. Ще бъде в теб, в него ще си ти. Ще се пробудят в тебе сетивата, ще полетиш с орловите крила, ще пиеш дъждове, ще дишеш вятър и може би ще промълвиш: ела! А стъпката Еленова отпечата си върху земята и образа на жената, що чакаше мъжка ласка и мъжката душа отредени за нея. Замисли се Ормай и чакаше сбъдването на божественото пророчество. Като тръпна сърна и кошута майка, тя виждаше своята рожба и вече галевно й редеше люлченска песен. Песента на дивите, които отглеждат женските си чеда и захвърлят мъжките в степта. И името на тази рожба се носеше в тихия напев. Заченат от вятър, понесъл в полето, на обич прекрасна завета свещен. Износихте с болката аз под сърцето и чаках с радост рождения ден. Сега те оставям в степта на живота, да бродеш самотен и толкова млад. Това ще е твоята мъжка Голгота. Кошута ще кърмите, сине, Сар Мат.